След седмица става ясно избори или ротация в коалицията. На 8, ако сме се разбрали, вървиме напред. Има явна така стратегия да се бавят нещата. България няма планове да изпраща военни в Украйна, увери премиерът. На този фон президентът Путин с ново ядрено предупреждение към Запада. Вместо от Русия, те се нуждаят от зависимо, избледняващо, умиращо пространство. Разкритие пред парламентарната комисия по аферата нотариуса. Нови свидетели твърдят, че магистрати са свързани с Мартин Божанов. Кои са най-известните сред тях? Може ли държавният авиоотряд да спре да лети заради липса на керосин? И свързано ли е това с дерогацията за руския нефт? България се прощава с легендата от златното актьорско поколение Славчо Пеев. Нито един от нас няма да има шанса да изиграе техните роли и да има техния път. Добър вечер с централните новини на Нова. Добър вечер в четвъртък. Нов епизод от задочния диалог между партиите, подкрепящи правителството. ГЕРБ СДС предложиха конкретни стъпки и дати, които да доведат до подписване на коалиционно споразумение. От Продължаваме промяната Демократична България контрираха, че ще настояват първо да се договорят за промяната в регулаторите, а едва след това да обсъждат министерски имена. В същото време министър-председателят и военният министър бяха извикани в парламента, за да обяснят поемани ли са нови ангажименти в подкрепа на Украйна. Ротация или предсрочни избори. Репортерите на Нова за политическия ребус. Започваме с Мариана Торманова и новото предложение на ГЕРБ. Мариана, към теб. Добър вечер. Планът на ГЕРБ е в рамките на 4 дни да подготвят коалиционното споразумение. На 5 марта да го представят на партията, на 6, когато пък се очаква оставката на премиерът Николай Денков, да го представят и на Продължаваме промяната Демократична България за обсъждане. Ще бъдат излъчени работни групи, които да водят преговорите и да правят редакции, ако необходимо. И в рамките на 2 дни, точно на 8 март, се очаква и решение. Правителство или нови избори. От Продължаваме промяната Демократична България обаче са скептични към този график. Те по-скоро изразиха съмнения, че се прави опит страната ни да бъде тласната към избори. Въпреки предварителния отрицателен отговор на Продължаваме промяната Демократична България за коалиционно споразумение, от ГЕРБ обявиха, че все пак ще изготвят текста. Ние сме партия за европейското развитие на България. Европа работи с коалиционни споразумения. Не с глобки, не с нитки, не с сварки, а с коалиционни споразумения. Затова ние ще проявиме хладнокръвие и ще извървиме целия път. Лидерът на ГЕРБ вече има график, но от Продължаваме промяната не го одобриха. На 8, ако сме се разбрали, вървиме напред. Ако не сме се разбрали, гласуваме оставката на Денков и кабинета и тиваме на избори. Те ще ни дадат техния документ в деня на оставката. А до тогава разбирам, че единственото, което ще се случва, ще продължат тези моноспектакли. Няма никакъв смисъл от това. Има явна така стратегия да се бавят нещата, но ако стане грешка, ти отговорността ще е изцяло тях. Петков заподозря опит за тласкане на страната ни към предсрочни избори. Не ви ли се струва странно да поискате за 2 дни, от оставката до 8 март, да се преговори всичко. Скептичен съм към реалната идея за колегите да се договорят с нас. От ДПС заявиха, че ще оставят партньорите да се разберат и след това ще вземат решение кое да подкрепят и кое не. Ще разбереме тогава дали са разбрали ППДБ къде са или са дечица в детска градина. Ако са разумни хора, политици сериозни, няма да хвърлят държавата в криза, ще си направят явна коалиция. Правителство да има за ДПС е важно. Председателят на ДПС сериозно разкритикува премиера заради изказването му от вчера, че няма да влязат в коалиция преди да са сигурни, че ще завършат подготвените реформи. Денков го обвини в лъжа. Нека си прибере това самочувствие. Той е просто един назначен премиер от парламента, да остави лидерите на партиите да преговарят. Няма да го коментирам. Господин Пески каза много неща, които не са верни. Това е едното от тях. Денков подчерта, че 6 март е фиксирана дата за подаване на оставка, но правителството ще продължи да работи, докато
докато парламентът не я гласува. Това означава, че формациите ще имат толкова време, колкото сами преценят за преговори. Минава през борба с корупцията, през назначаване на честни, морални, почтени хора в регулаторите. Нека да видим какъв ще е текста. Ако той съдържа гаранции това да се случи, разбира се, ще продължим нататък. Според Мария Габриел и 8 март не е краен срок. По-скоро 8 март идва на фона на това, че на 6 и на 7 ние сме на Конгрес на ЕНП. Ние имаме много ясна позиция и аз вече споделих, че няма да подпиша така наречения меморандум. За това ще работим да има механизъм, който да е споделена отговорността. За новините на Нова, Марияна Турманова. България не е обсъждала и не възнамерява да изпраща български войници в Украйна. Това потвърдиха от парламентарната трибуна както премиерът Николай Денков, така и военният министър Тодор Тагарев. Те бяха извикани на извънредно изслушване пред депутатите по темата. На въпросите отговаря и военният министър, след като вчера 5 от партиите поискаха неговата оставка. Михайла Карабельова ще ни разкаже повече сега. Михайла, добър вечер. Добър вечер. Изслушването на премиера и военният министър беше поискано още вчера от БСП и ДПС. Повод за това станаха две събития. Посещението на премиера Николай Денков в Украйна и срещата му с президента Зеленски, както и участието на Тодор Тагарев на конференция в Париж. Народните представители пожелаха да разберат подписвала ли е страната ни с двустранно споразумение, с което евентуално да бъдат ангажирани български военнослужащи. И Денков, и Тагарев бяха категорични. Няма поет ангажимент и няма да бъдат изпращани български войски нито в Украйна, нито в която и да е друга държава. По време на изслушването се стигна до размяна на остри реплики между властта и опозицията. А днес, за пореден ден, критики към работата на министъра на отбраната отправи лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. Първи с въпросите започнаха от БСП и поискаха да разберат какво са договорили Денков и Тагарев в Киев и Париж и ще пращаме ли жива сила в Украйна. Ако до сега обществеността и народа си е мълчал, прощавал е грешките на сглобката, то аз съм сигурна, че в този случай българският народ ще излезе и ще ви помете. С какъв мандат господин Тагарев участваше в тази среща? Опозицията се опитва да взриви общественото мнение. Докато съм министър-председател, никога няма да обсъждаме и няма да има решение за изпращане на български войници в Украина. Премиера го каза, аз го казах, ще го потретя в момента, е, че България няма намерение, не планира да обсъжда изпращането на български военнослужащи в Украйна. Критика дойде и от Възраждане, както и обвинения, че властта работи против националния интерес. Премиерът отговори. И всеки, който помага на Русия в този конфликт, всъщност работи срещу националния интерес на България. Включително и тези, които ходят на инструктаж в Москва. Чухме как хората, които редовно са на инструктаж в Американското посолство, твърдят, че тук има хора, които били на инструктаж. Значи има една много хубава приказка – не съди за другите по себе си. В атака влязоха и от партията на Слави Трифонов и поискаха да знаят съгласен ли е Николай Денков да има български войници на фронта. Колкото пъти да зададете този въпрос, толкова пъти ще получите същия отговор. Не се опитвайте да пъхнете думи на други държавни ръководители, на суверенни държави в нашите уста. С вашите изявления вие създавате паника в обществото. Много е хубаво, че остават само 4-5 дена и се махат. Въпроси от ДПС и ППДБ нямаше, но и днес имаше критики от ГЕРБ към военния министър. От всичко, което във вчерашния ден разбрахме, господин Тагарев не е свършил и една пета от работа, дори без да носи отговорност за това. Ние сме му помогнали във всичко. За новините на Нова, Михайла Карабельова. Възможно ли е коалиционно споразумение? Кой има изгода от евентуални предсрочни избори? И доколко темата за Украйна ще бъде използвана при предоговарянето на управлението? Гост в интервюто в новините след минути ще бъде политологът Цветанка Андреева. И реакция на държавния глава преди минути Румен Радев призова за повече прозрачност при вземането на решения в държавата. Коментарът на президента дойде по време на връчването на наградите на Съюза, произведено в България. Напоследък най-модерната дума е прозрачност. Прозрачност на управление, прозрачност на решенията, прозрачност на изготвяне на меморандумите, на коалиционните споразумения и на всичко около тях.
кой с кого се среща и как седи и така нататък. Но мога да ви кажа, че този принцип на прозрачност отдавна е въведен в тази винарст. Там целият производствен цикъл от влизане на гроздето до бутилирането и извеждането в магазина е зад едни огромни стъкла. Всичко е като в аквариум и се вижда целият цикъл. Аз искам да пожелая този принцип да се пренесе наистина в държавата. Мис България 2001 Ивайла Бакалова и мъжът ти Веселин Денков на изслушване пред парламентарната комисия Божанов. Именно след нейни показания пред Антикорупционния фонд започна разплитането на схемата за търговия с влияние в съдебната власт. Илияна Шишкова сега с повече информация за днешното заседание. Разкажи ни, Илияна. Здравейте, заседанието на комисията продължава, но Ивайло Бакалова и съпругът и Веселин Денков си тръгнаха от сградата на Народното събрание, след като близо 3 часа разказваха пред народните представители това, което се е случило по техните думи и по техните впечатления. Това, което разкази, беше категоричен. Веселин Денков е, че неговите проблеми всъщност са започнали след протестите против кабинета на Бойко Борисов през 2020 година. Затова той обвърза случилото се с повдигането на обвинението с политическа поръчка и политическа обвързаност между прокуратурата и власт имащите по това време. Другото, което беше категоричен на Веселин Денков, е, че много често едни и същи магистрати са се падали да решават неговата съдба, когато искал промяна в мярката си за неотклонение и никога не успявал да излезе на свобода, въпреки доказателствата в тази полза, поради което той обвърза тези магистрати, спомена имената на съдиите Георги Ушев и Галя Георгиева с групата на нотариуса. Съдия Георги Ушев не беше открит за коментар до този момент. А какво всъщност разказаха Ивайло Бакалова и Веселин Денков? Нека да видим. Проблемите на Веселин Денков започнали през 2016 година, когато по негови думи за пръв път бил рекетиран да плати, за да не стане от свидетел, обвиняем по дело за изнудване. Хората, които идваха при мен, всички искаха едно и също. Искаха да платя, за да нямам тези обструкции, които ми струпаха. Пратениците на специализираната прокуратура ми каза, че ако не платят, това вече са пари, които те са си разпределили. Пред депутатите Веселин Денков разказа, че отказът да даде 100 000 лева довел до повдигане на обвинение, арест и 8 месеца в килията. Всички, които идваха, казаха, че идват от или по поръчение на специализираната прокуратура. Всички. Всички, а по-конкретно, това го разбрахме във времето, са господин Гешев и господин Димитър Франтишек Петров. Още преди дни Иван Гешев заяви, че не познава нотариуса. Междувременно пред комисията Денков заяви, че сред посредниците между него и прокуратурата били както познати на бизнесмена, така и адвокати. Твърди, че получил обаждане и от Алексей Петров. Той ми каза, че ако не платя, вече бяха станали 120 хиляди, ще бъда задържан и ще се случи с мене това, което се е случило с него. Даже се беше обадил на Ивчето след това да й каже, че съм се държал невъзпитан. Мис България 2001 Ивайло Бакалова не само потвърди думите на Денков, но и хвърли нова светлина върху дейността на Мартин Божанов. Този човек си се разхождаше на воля и влизаше в специализираната прокуратура и съд с синя лампа, за да респектира хората. Но този човек си позволяваше да търгува с влияние. И днес депутатите не чуха конкретни имена, както на хората, свързали Бакалова с нотариуса, така и независими от него магистрати, което провокира леко напрежение по време на изслушването. Депутатите обсъждат дали част или цели заседания да не бъдат закрити заради разкриване на чувствителна информация. Увеличават 3 пъти броя на служителите на Европейската агенция за гранична и брегова охрана Фронтекс по българо-турската граница. Браздата между двете страни е с дължина 259 км. Първите назначения ще са още от 20 март и така техният брой ще надхвърли 500 души за всички граници на България. Започва и модернизирането на гранична полиция, като още през май ще пристигнат 360 високопроходими автомобили. Продължавало и надграждането на видеонаблюдението по границата ни. Това потвърдиха изпълнителният директор на Европейската агенция Ханс Лейтенс и министърът на вътрешните работи Калин Стоянов по време на работно посещение на граничната бразда.
Чувствителен спад на мигрантския натиск по българските граници през последните месеци отчитат от МВР. Въпреки това страната ни ще получи подкрепа от Европейската агенция за гранична и брегова охрана Frontex. Още от 20 март ще бъде увеличен броя на служителите на Frontex, които ще бъдат изпратени на границата. Те ще патрулират по границата с българските си колеги, чиято работа е под постоянен контрол. Спад с близо от около 70% на броя на гражданите, които се опитват нелегално да преминат българо-турската граница. Изпълнителният директор на Frontex изрази своята пълна подкрепа за нашето приемане в шенгенското пространство и по сухопътна граница до края на тази календарна година. Приемането в Шенген е предимно политически въпрос. От моята позиция аз мога да работя, за да се уверя, че България охранява добре своите граници и съответно външните граници на Европейския съюз. От МВР увериха, че започва модернизирането на гранична полиция чрез усвояването на европейски средства и пари от държавния бюджет. През май се очаквали нови 360 високопроходими автомобили. Получавайки тези високопроходими автомобили, ние ще можем да изпълняваме качествено задълженията си по границата, тъй като знаете, че е пресечена местност и трудно се патрулира. Продължаваме да надграждаме системите ни за видеонаблюдение. Този участък, към който до момента нямаше 110, още след 2 месеца ще започне изграждането му. Обществената поръчка за новото видеонаблюдение ще бъде обявена до една седмица. А днес официално беше възстановено граничното полицейско управление в Болярово, закрито с заповед на бившия министър на вътрешните работи Бойко Рашков през 2022 година. За новините на Нова, Цеца Алексова. Откриха държавната лаборатория за изследване на плодове и зеленчуци на турската граница. От днес пробите отново се правят на място на Капитан Андреево вместо в София. Преди близо две години държавата реши да сложи край на работата на частна лаборатория на пункта, която оперираше там 10 години. Димитър Иванов с повече по темата сега. Новата държавна лаборатория на Капитан Андреево трябва да изследва наличието на около 200 пестициди във влизащите в страната плодове и зеленчуци. Тя заработи две години почти след като частната спря своята работа по настояване на държавата. Времето, което тировете престояват тук на Капитан Андреево, изчаквайки проби, вместо 2 дни и половина, както беше до сега, когато те се носиха в София, трябва да бъде съкратено на по-малко от 8 часа. Лентата на новата лаборатория прерязаха премиерът Николай Денков и земеделският министър Кирил Вътев. Решителна стъпка за връщане на контрола върху границите в ръцете на държавата. Така премиерът определи откриването на лабораторията на Капитан Андреево, след като през последните почти две години всички проби се изследваха в лабораторията на Агенцията по храните в столицата. След като пробите от плодове и зеленчуци започнаха да се изследва в София, средният престой на един камион на Капитан Андреево е бил около 2 дни и половина. Сега този срок трябва да бъде в пъти по-кратък. И тук ще остане изчакване само на необходимото лабораторно технологично време да излезат пробите. Очакваме и нашите изчисления са около 6 часа да бъде максимума, който ще гоним. Все още обаче на фитосанитарния контрол работят частни фирми. И за да мине и тази дейност изцяло в държавни ръце, са нужни законодателни промени. Товарно-разтоварната дейност се извършва от 6 различни фирми, а по-рано беше една единствена. Сградата, строена за лаборатория тук, също все още не може да се използва за тази дейност, тъй като съдът трябва да се произнесе дали частната фирма трябва да я освободи. Независимо от това, помещенията са с ограничен достъп заключени. Лабораторията не извършва, частната фирма не извършва никаква дейност към момента и там чакаме решение на съда. За новините на Нова от Капитан Андреево, Димитър Иванов. Бизнесменът Васил Бошков учреди национално движение Център. Бошков присъстваше лично, въпреки че е с мярка за неотклонение домашен арест. От прокуратурата потвърдиха за Нова, че той е получил разрешение да отсъства от адреса, на който изтърпява мярката си, между 10 и 18 часа. Председател на движението е доктор Дарин Дросев. Целта на Център ще бъде, цитирам, да спаси България и народа от унищожение. Предишният проект на Васил Бошков се казваше Партия Българско лято. Здравната комисия в парламента изслушва спецслужбите заради дефицита на инсулин и то на закрито заседание. Проверката на здравните власти за последните два дни показва, че от наличните 30 инсулина у нас,
В складовете на търговците на едро са достигнали 45 000 опаковки, а в държавата са влезли и трябва да са налични 230 000 опаковки. Къде са и какъв екшън планът на държавата и службите за изход от ситуацията? Въпрос към Анна Карадакова, която следи заседанието на комисията. Ани, добър вечер. Добър вечер. След 5 часа заседание то приключи току-що, като им последната новина от него след закритата част на заседанието и изслушването на шефовете на ДАНС и ГДБОП. Думите на Костадин Ангелов, който е шеф на комисията, бяха категорични. Има данни за незаконен износ на инсулин от държавата, въпреки забраната, която е възложена от здравните ни власти. Иначе данните от последните проверки в изминалите 2 дни показват, че 3/4 от лекарствата стоят в складовете на тези, които имат разрешение за внасянето им у нас, не достигат до складовете на търговците на едро, а така съответно при пациентите се усеща дефицит. Още от новините от заседанието четете на сайта ни nova.bg и следете в късните емисия новини. За голяма част от инсулините в страната има достатъчно наличност. Няма регулаторни проблеми. Това, че има забавяне в осигуряването на количествата към аптеките, считам, че до голяма степен организационен проблем, който за съжаление не попада в правомощията на агенцията и възможностите за контрол, тъй като отново обръщам внимание, че се касае за договорни взаимоотношения от частен характер. Държавата не защитава обществения интерес. Няма как да се казва, че инсулин има, а пациентите не го намират. Това е цинизъм. Вече имате подготвени предложения. Кажете ни, какво ще предложите? Ще предложим да се изгради и да се надгради СЕСПА. Нещо като Big Brother System, която да следи абсолютно всичко в реално време, така и в Испания. Няма как да не знаеме какво има в страната, какво се случва, в коя част на страната има, в коя част на страната няма. Ден преди да влезе в сила забраната за ползване на руски петрол у нас, правителственият авиоотряд с предупреждение, че ще се наложи да спре да лети. В писмо ръководителя на държавния авиационен оператор Златко Златев уведомява транспортния министър, че на практика от утре нямат доставчик на керосин. Изходът бил дерогацията за тях да продължи да действа и след 1 март или хазната да плаща по-скъпо за гориво. От Министерството на транспорта съобщиха за нова, че едва вчера са получили предупреждението и за сега се въздържат от коментар. А на този фон от Газовата и Петролна асоциация прогнозираха задържане нивата на цените на горивата за автомобилите, въпреки отпадането на дерогацията. В никакъв случай не може поне към момента да очакваме цени от 3 лева. Да, има известно повишение в последните седмици в рамките на 2% с бензина, на 3% с дизела, но това са изключително нормални пазарни параметри, пак казвам, които се дължат изцяло на цената на суровия петрол. Срокът за кандидатстване по програмата за саниране ще бъде удължен с още 1 месец. Това оповестиха от Регионалното министерство. Предишната крайна дата беше 29 февруари, т.е. днес. От ресорното ведомство допълват, че срокът се удължава, за да имат възможност сдружения от собственици, които по една или друга причина са го пропуснали, да подадат своите документи. Припомням, че в момента се подават документи за втория етап на програмата, при който със собствениците трябва да се финансират санирането с 20% от общата сума. Разполагаемият ресурс на национално ниво е малко над 280 милиона лева. Руският президент Владимир Путин произнесе годишното си обръщение към двете камари на руския парламент. Това става само 2 седмици преди президентските избори, на които Путин вече си е осигурил победата и нов 6-годишен мандат. Речта си руският президент започна с две от обичайните през изминалите 2 години теми. Обвинение към Запада, че се опитва да унищожи Русия и задоволство от единството на руския народ в подкрепата си за така наречената специална военна операция в Украина. Както и миналата година, обръщението за състоянието на Съюза се излъчва на огромни екрани по улиците на Москва и в киносалоните в 17 руски града. Те обсъждат възможността за изпращане на военни контингенти на НАТО в Украина. Но ние помним съдбата на онези, които някога изпратиха свои контингенти в нашата страна. Сега последствията за евентуалните нахлуващи ще бъдат много по-трагични. Ние също така разполагаме с оръжия. Те знаят това. Ние също разполагаме с оръжие, което може да поразява цели на тяхна територия.
И те трябва да разберат, че това, което правят сега, опитвайки се да сплашат целия свят, наистина рискува да доведе до конфликт с ядрени оръжия. У нас близки приятели изпратиха големия актьор Славчо Пеев. Поклонението пред обичания от поколения зрители и артист се състоя в сатиричния театър Алеко Константинов. Голяма усмивка, широко сърце и много приятели в него. Те са добри към мене. Може би и аз съм добър към тях. Страхотни приятели имам. Днес те дойдоха, за да го изпратят. И ето, че и последния мохикан, последния от тази плеяда, вече е в Небесния театър. Един от най-ярките представители на това изключително поколение, което изгради не само сатиричния театър, изгради и киното, изгради и телевизията. Учител, който ще бъде запомнен. Това е човек, който ме прие с такава любов в театъра. Помагаше на абсолютно всички, когато ме е виждал, че съм несигурна в себе си. Винаги ме дърпеше настрани и разказва нещо, за да ме отпусне, за да се чувствам по-добре и за да ме накара да вярвам в себе си и че заслужавам да съм на това място. Една огромна следа в историята на българския театър. Ние трябва да имаме памет и да направим така, че никога да не ги забравяме, защото не знам дали ще имаме такива хора като тях в днешно време. Отпуската ми по болест започва от опит. В продължение на 30 театрални сезона Славчо Пеев играе на сцената на сатирата Римска баня на Станислав Стратиев в ролята на главния герой Иван Антонов. През 2006 година пиесата се завърна, а той беше нейният режисьор. В театъра, киното и телевизията Славчо Пеев се превъплати в над 200 роли. Господи Боже, значи той и в мен се съмнява. И всички тези роли ще останат като документ за един голям талант и безспорен характер. Приятно ми беше. И всяко нещо си има край. Поклон. В Смолян беше открит обновеният планетариум. Той е най-големия в България. Астрономическият център заработи след основен ремонт и реконструкция на сградата, които продължиха 3 години. Оборудван е с най-съвременната техника и малка обсерватория, чийто телескоп дава възможност на посетителите при ясно небе да наблюдават Слънцето. А в сърцето на планетариума е разположена кръглата звездна зала с диаметър 15 метра и 150 места. В нея ще се представят повече от 70 звездни спектакъла. Премиерата на сериала «Есента на демона» напълни най-голямата зала във Велико Търново, дворецът на културата и спорта. А първият епизод ще можете да видите тази вечер от 22 часа по нова. Именно в Старопрестолния град се развива действието на новата поредица, която е и продължение на сериала «Дяволското гърло». От червения килим на премиерата включваме сега Мартин Георгиев. Мартине, добър вечер. Добър вечер. Новините наново прекъснаха «Есента на демона» и всички 2400 души в Двореца на културата и спорта чакат нас да мине това преко предаване. Аз казвам добър вечер и добре дошла в Велико Търново на новата търновска царица. Така Евти Милошев, наречи Теодора Духовникова. Здравейте! Добър вечер! Да, голямо е вълнението, защото без помощта на всички тези хора, докато снимахме, нямаше да можем да се справим. Наистина, града много ни помогна. Много се заплете сюжета още в първата серия, да подготвим публиката. Сюжета се заплете, но това, което виждам в залата, е адски вълнуващо. Това е съвместно преживяване с 2400 души. Благодаря ви, Велико Търново! Вашите аплодисменти. А вие очаквахте ли такъв интерес, така да бъдете приети в старата столица? Не очаквах, че ще има 2400 човека в залата, въпреки че знам, че чувствата ни и обичта ни е взаимна. И по време на двата месеца и половина прекарани в Търново, всички тези хора ни помагаха много, много, много. Добре. Да, Велико Търново. Велико Търново ви посрещна и Велико Търново ще посрещне и втори епизод. Привилегия за всички хора, точно които така. Са тук. Точно така. Всички хора в залата ще гледат първи и втори епизод, а зрителите на Нова телевизия ще могат тази емоция да вземат в 22 часа, малко по-късно тази вечер. Не случайно нарекохме Теодора Духовникова, новата търновска църква. Реакцията на публиката е много вдъхновяваща. Нека да ги оставим да догледат. Приятно гледане на първи епизод на зрителите на Нова тази вечер от 22 часа.
Благодарим, Мартине. 10 по нова есента на Демона, първи епизод. А сега останете с прогнозата за времето и спортните новини. Довиждане.